Здравейте! Ще играем мини геймс. И първо мисля да играем Survival Game. Искам да го намеря Skyward. Що е яко Skyward. Обаче мен най-ми харесва. Хайде бе. Survival Game. И не знам що не става. Я Skyward. Някой. PvP. Не е сигурно, защото в момента всички играят. То съм само с някакви човека, сигурно играят. Интересно ми е. Беше спра клипа, като започна някаква игра, се върна. Добре, върнах се. Кога ще играем някакъв бил дател, нещо такова. Ще строим къщи и ще ги сравняваме. 15 секунди. Една секунда и ето започваме сега. Не знам какво да построя изобщо. Нещо не ми се играе точно това, ама ай. Някаква таква Добре, върнах се. И продължаваме къщата. Малко построих, докато бях спрял клипа. Това е едно толкова голяма къща. След това мисля да Survival Games да играя. Ще открите и на Симеон, който снимам клиповете. Линка в описанието. И може и IP-то да сложа. Не знам, ще видя. И Facebook страницата си. Много шантава къща направих. Ама така е. Нищо каква таква. Надявам се клиповете моите клипове да ви харесват. И така. Мисля, че ще втора част ще бъде на минигейм. Така малко да ги бъдете казват вътре. Са изглежда по-катарство. Така. Цялото това ще е къщата. И се върна като почна другата игра, защото да не въпая, защото после има преглеждане на къщите и такива. И много време отнема. Върнах се. Ще играем Survival Game. Sony
Skyward. Бал, ето и PvP, който после мога да пробвам. Трябва PvP. Ето почнахме. Няколко човека. Ама почва. 20 секунди. 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. Ти се съм поиграл интересно. Почти нищо не трябва да взема, ама аре. Пошла. Те са целяли като сетя. Те взеха всичко взеха. И така. Почнаха да бият. Аз да се махам, защото нищо да бъда убит. Чест. Те пържали единственото хубаво нещо. Няколко цели има. Сдини. Аре, манго. Двама са, те работят в екип сигурно. Ама. И все пак успя да избягам. И там я помря и... Стигал тъй пълно си оправя клипа. И нахални хора. Гледай. Продължават ме гонят. Нищо не съм ми направил. Те... Дебела е главата. Как се казва. Спрях. Стаеха ме. Горе-долу съм защитен. Надявам се хубаво се чувам. Защото в момента нямам големи условия да снимам клип, защото е 8:50. Но така или иначе щях. Скоро не съм качвал. Просто реших да качвам. Да има някакви мъжки, сега ще... Или те ще ме убият, или аз. Атака! Честно. Можете да снимате с мен. Ако ти във Велико Търново, защото аз съм в Велико Търново, просто пишете в коментарите къде сте, когато сте свободни и в кой час. Пишете защо когато сте свободни. И можем да снимаме. Върнах се май в началото там. Към брат си са останали. Кирилса. Това не е началото. Или са си чувствия как се презареждат. Някой ме би. И текстурите пак са ме заредили. Може би скоро ще кача клип с Симеон 2558 с гангстера или с Стив. Това беше Роналдо май.
съм гледал много клиповете и много не си спомням какви бяха те. И с милион 25-58. Мислям да си обедим канала. И така. Така ще имаме съответно повече гледания на такива неща. И сколко стрелим? 38. Извинете. Ай стиха, бе, коя мастия, мамби? И излязох от сървъра, естествено. И влязох. Ще играем. Ай стиха, бе. Мисля да играем Skywars. Сега сървъра да почне. Всъщност, като цяло май това ще бъде клипа. Линковете ще ги има в описанието. И това ще май всичко. Или пък, не знам. Не знам какво да покажа изобщо. Така че това ще е всичко.